Здравейте! Днес ще работим за сила на раменете и ръцете и за раздвижване на лопатките. От тук автоматично ще работим и за врата, тъй като те са свързани. Седнете удобно, може да седнете и на стол, може да пуснете краката напред, ако имате усещания в колената или ви е дискомфортно да седнете с кръстосани крака или по този начин, по който аз съм седнала. Може да седнете и върху петите по този начин, ако ви е окей. Нека да започваме, като поставим ръцете върху коленете, с длани обърнати нагоре, избутваме гърдите напред, затваряме очите, обръщаме погледа навътре към себе си, за да можем да видим как се чувстваме днес, тук и сега. Да пристигнем в тялото си, да се опитаме изцяло да бъдем в практиката. И ако се появи някоя мисъл, просто не влизайте в историята. Вдишайте дълбоко. Винаги диханието ни връща към сегашния момент. Наблюдаваме, осъзнаваме и приемаме всичко такова, каквото е. Вдишваме дълбоко. Издишайки, нежно отваряме очите. Повдигаме ръцете нагоре, като се свити в лактите. Не са точно до раменете, малко по-надолу. И от тук вдигаме ръцете нагоре, без да се изпънат и издишайки връщаме назад, като вижте, избутвам гърдите напред и събирам лопатките към гръбнака. Или се получава това. Може да го правите и по-бавно, без да бързате, но свържете дихание с движение. Или вдишваме, вдигаме ръцете нагоре, издишваме, събираме лопатките към гръбнака. Вдишваме, издишваме. Още няколко пъти издишваме, вдишваме, издишваме. За 3, издишваме. За 2, издишваме. Последно. Издишваме. Вдишваме, връщаме ръцете пред нас. И тук вдишваме вече. Избутваме отново лактите назад. Събираме лопатките към гръбнака. Издишайки, пускаме ръцете пред нас, като едната ръка е отгоре. Вдишваме. След това сменяме тази, която е била отгоре, отива отдолу. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Хубав ритъм си създайте, не бързайте, осъзнайте къде какво се случва. Свържете дихание с движение, вдишваме, отваряме ръцете, издишваме, събираме лопатките към гръбнака. Супер! Още няколко пъти. За 3, 2, 1. Вдишваме и тук изправяме ръцете по този начин, като дланите са една към друга. Вдишваме, дясна ръка отива нагоре и назад, а лява надолу и назад. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме. Отново вашия ритъм, като се опитвате много да не движите тялото. Нека движението да е изцяло в ръцете и раменете. Тялото колкото се може да остане неподвижно. Още няколко пъти. Продължаваме тук. Знам, че вече ще имате усещания в раменете и в ръцете, но това е всъщност и идеята на това видео, да създадеме сила, да укрепиме мускулите на ръцете. Супер! Още няколко пъти. Не стискайте челюстта, дишайте.
Тук може да затворите и очите, за да сте изцяло в практиката или в усещанията на тялото, на горната част на тялото. Супер! За 3, 2, 1. Вдишваме, пускаме ръцете и тук сега ще освободиме напрежението, което създадохме. Започваме да правиме кръгчета с раменете. Поставете ръцете върху бедрата, за да ви е по-удобно, да имате по-голям диапазон на въртене на тези кръгчета, на въртене на раменете. Супер! Айде сега сменяме посоката на другата страна, като тук хубаво отворете лопатките. Супер! От тук спираме в центъра, сплитаме пръстите на ръцете, избутваме дланите напред и хубаво поставяме, избутваме гърба назад, поставяме главата между раменете, за да освободиме лопатките, да усетиме облегченията, тъй като натоварихме доста. Дишаме. Може да затворите очите. Супер! И от тук вдишваме, вдигаме ръцете нагоре и издишваме. Отново свиваме лактите, вдишваме, издишваме. Или оставете диханието да се случва от само себе си. Дланите са една към друга. Още малко. С наш ритъм се движим. Всеки си намира собствения ритъм. Супер! Още няколко пъти. За 3, 2, 1. От тук вдишваме, вдигаме ръцете нагоре, издишайки леко усукваме надясно, накланяме надясно, усукваме, вдишваме към център, издишваме, отиваме на другата страна, вдишваме център, издишваме. Още веднъж, издишваме, вдишваме център, издишваме последно център, издишваме. От тук вдишваме към център и сега издишайки усукваме, без да натискаме тялото надясно и назад. Вдишваме център, вдигаме ръцете, издишайки усукваме надясно и назад. Вдишваме център, тук са спокойни ръцете, издишваме и последно. Вдишваме център, издишваме. От тук вдишваме към център и пускаме ръцете върху коленете, за да можем да освободиме и врата. Леко раздвижваме врата, като поставяме дясното ухо към дясното рамо и след това сменяме. Отново ритъма е ваш. Не бързаме, за да можем да осъзнаем какво се случва тук, в страничната част на врата. Хубаво. Когато стигнем до рамото с ухото, нека рамото, на която страна сме, да е надолу, да дърпа надолу, за да усетите това странично разтягане. Супер, спираме тук, вдишваме към центъра и сега издишайки с дясното рамо отиваме към лявото коляно, като нежно натискаме с ръцете, за да има хубаво усещане и разтягане, вдишване. Издишваме, сменяме. Вдишваме, издишваме, сменяме. Отново направете ритъма да ви е ваш, като пътувате надолу при издишването, толкова колкото ви е комфортно, без да има болка. Нека да освободиме тук напрежението, което създадохме преди това с предните упражнения. Супер! Още веднъж вдишваме, издишваме и последно вдишваме към център, издишваме, сменяме посоката от тук, вдишваме център, издишайки поставяме ръцете пред сърцето, докосваме с палци сърцето, скланяме глава към себе си, оставаме тук за момент, даваме си този момент да осъзнаем как се чувстваме.
след тази практика. Не забравяме отново да дишаме. Благодарни за това, което сме. Благодарни за това, което имаме. Благодаря ви, че бяхте с мен днес отново. Пожелавам ви един прекрасен ден и ако това видео ви е било полезно, моля, харесайте го. Абонирайте се за канала за още полезни видеа и коментирайте как сте се почувствали по време на самата практика и след практиката. Благодаря ви. Намасте.